Българският лекарски съюз се обяви срещу идея на здравния министър да отпаднат медицинските бележки за учениците. Тя бе лансирана от професор Христо Хинков в интервю през уикенда. Повод за желанието на министъра да отпаднат медицинските бележки станаха високите такси, които се оказа, че някои лекари искат от родителите си. Спомняте случая с медицинската бележка за 57 лева. Ето какво каза по този повод министърът на образованието и науката. В момента се водят разговори за сформиране на такава междуведомствена група, екип, който да обсъди предложението, което всъщност идва от Министерството на здравеопазването, да отпаднат медицинските бележки. Тук трябва да се уточни дали те ще отпаднат изобщо като определен документ, защото това е свързано с промяна в нормативната база. И втория по-труден въпрос, както се предлага амбулаторни карти, как ще се пренесе в електронен вид тази информация в амбулаторните карти. От Българския лекарски съюз заявиха, че не са съгласни с подобна промяна, нито пък тя е обсъдена с тях. Какво обаче е мнението на общопрактикуващите лекари, които най-често издават медицински бележки? Благой Бекриев включваме сега на живо, за да ни каже каква е позицията на лекарите. Когато излезе, между другото, новината за тази медицинска бележка на стойност 57 лева, нищихме казуса и тук в студиото ни. Стана ясно, че всъщност няма проблем и закона не забранява на личните лекари да поставят конкретна такса. Благо, ти си. Добро утро от Пловдив. Нека първо да започнем с данни от Министерството на здравеопазването. А именно, че само от началото на този месец до момента са издадени 460 електронни медицински бележки за ученици. Ще отиде ли медицинската бележка за ученици в историята, след като родители се оплакаха, че са им били поискани суми от 10, 20, че чак до 57 лева? Този въпрос сега задаваме към доктор Костадин Сотиров, който е председател на Сдружението на общопрактикуващите лекари в Пловдив. Добро утро. Добро утро на вас и на зрителите. Не, няма да отиде в историята. Тя под някаква форма ще продължи да съществува. Дали ще е като отделен документ, както до сега, дали ще бъде прикачен към амбулаторния лист, но тази бележка, информацията от нея, тя ще съществува. И лекарят ще трябва да положи труд, за да я оформи и да направи преценката за нейното издаване. Вие как гледате на идеята министърът предложи тази бележка изцяло да отпадне? Под отпадане това е опит да не се плати на лекарите труда, който полагат. Връзвайки бележката за амбулаторния лист, Министерството на здравеопазването се надява, че така тя ще отпадне заплащането за нея. За мен като човек е срамно в 21 век да обсъждаме въпроса трябва ли нечий труд да бъде заплатен. Да, трябва да бъде заплатен, както издаването на тази бележка, която е административна услуга, то не е медицинска дейност. Дали ще бъде отделен документ или прикачена към амбулаторния лист, тя трябва да бъде заплатена и на министъра това трябва да му е ясно. Има ли регламент колко да струва една бележка, за да няма спекулации с цената? Казвате, тя трябва да бъде заплатена. Колко трябва да струва една такава бележка, ако остане все пак? Не може да се определи единна цена. Преди години, преди почти 10 години, може би 2016 беше, Лекарския съюз определи минимална цена на преглед. Комисията за защита на конкуренцията осъди Лекарския съюз за под този техния закон и плати около 80 000 лева глоба. Всеки общопрактикуващ лекар е отделно лечебно заведение. Както една болница е лечебно заведение, общопрактикуващ лекар също е лечебно заведение, частно лечебно заведение. А всяко частно или частните лечебни заведения, когато се договорят за една цена, това вече е картелно споразумение. И за това няма как да бъде един на цената. Цени от 20, 30 или 60 лева са градски митове. Такива цени няма. Аз не вярвам някой да представи касов документ, че му е поискал, че е платил такава цена. Обичайно цените за Пловдив, мога да кажа, се движат между 2 и 5 лева. То е съвсем разумна и допустима цена. Която трябва ли обаче да има и таван на тази цена? Не зная доколко е допустимо на частни фирми да се налага таван на цената. Според вас,
Чухме позицията на Български лекарски съюз. Те са категорично против. Позицията обаче на Сдружението на общопрактикуващите лекари каква е? Без значение под каква форма се издава медицинската бележка, този труд трябва да бъде заплатен на лекаря. Независимо дали ще е отделен документ или ще е прикачена към амбулаторния лист, тя трябва да бъде заплатена. Днес обаче се чуха и становища, че амбулаторния лист не може да бъде представен в училищата, тъй като съдържа лични данни. Точно така, освен основната диагноза и информацията за това, че детето ще отсъства, в него има и придружаващи заболявания. Описана е цялата анамнеза, т.е. това, което е споделил човека, описано е и прегледа, и тази информация, съгласно регламента за личните данни, не може да се подмята наляво надясно. Според вас, до какво ще доведе липсата на тези бележки? Как тогава ще се извиняват отсъствията на учениците? Както ви казах, те няма да липсват, но ще бъдат част от амбулаторния лист. Поне такава е моята логика. Ако те изцяло липсват, а се подаде само информация, че това дете е болно, няма кой да определи то колко дни ще отсъства. Затова ви казвам, че бележката ще съществува, дори и да е интегрирана с амбулаторния лист. Труда, който трябва да положи лекаря, ще съществува и съответно като всеки труд трябва да бъде заплатен. И тъй като това е административна услуга, не е здравна дейност, медицинска дейност, тя не може да бъде заплатена от здравната каса. Здравната каса плаща за медицински дейности, а не за административни услуги. И според вас замяната на електронната бележка с амбулаторен лист няма ли да доведе и до софтуерния проблем, защото сега знаем, че джипитата трябваше да въведат такава система, за да отговарят на изискванията за издаване на този вид документ? Дали ще има проблеми, като всяко нещо ново, което ще се внедрява, вероятно ще има проблеми. Тук основният проблем е, че само преди 4 месеца ние като данъкоплатци платихме за изграждането на софтуер за електронни медицински бележки. Само след 4 месеца Министерството на здравеопазването захвърля този софтуер и тези пари и тръгва да прави нов софтуер и ние като граждани трябва да платим още един път за същото нещо. И тук моят въпрос е това прахосничество допустимо ли е и това не е ли злоупотреба с средствата на данъкоплатците? Благодаря ви за позицията. Доколкото разбрахте, Сдружението на общопрактикуващите лекари за сега не сподели идеята за изцяло отпадане на електронните медицински бележки. Според тях тя ще остане, макар и заменена от амбулаторния лист, но такива ще продължат да се издават от общопрактикуващите лекари. Благодарим ти, Благо, за тази информация.